Добре дошли в новия канал, приятели. И той няма да е само на криминална тематика. Ще отпочна ударно с историята на футболен клуб Лацио, побратими на нашия любим отбор Левски София. Честита шампионска титла от сега казвам. Аз казах още много отдавна, че Левски София ще бъде шампион този сезон. Както казах и през 2016 година, че Лестър Сити ще стана шампион на Англия, още в началото на сезона, въпреки че никой не ми повярва. Но това кой ми вярва и кой не няма значение, защото аз си сложих $50 залог и спечелих $25,000 на титлата на Лестър Сити. Но това беше 2016 година и тогава бяха други времена. А сега ще почна с историята на футболен клуб Лацио и там може би видеята ще са 6, 7, 8 части, защото това е 100 годишна история и ще продължи с историята на футболен клуб Интернационале. Интер, създаден 1908 година и там също ще бъдат поне едно 7-8 части, защото 100 годишна история, много информация ще се изчете, много имам и архивни кадри, документални да покажа. Изобщо, този канал ще е повече на спортна тематика, защото само българска престъпност, българска мафия не може. Трябва и за спорт да се отделя време. Така че абонирайте се за новия канал и да започнем всичко от начало. Защото аз оставам Данчо Шефа Never Quit, единствения български безплатен ютубър. Не съм монетизирал нито един от каналите си, нямам Patreon, но няма гаранция, че YouTube не слагат реклами за да гърба ми, както правят те, но аз съм оставил всичко да ви е безплатно, а не постоянно да ви приканвам лати в Patreon и да ви искам там някакви такси да се абонирате, да ми гледате специалните канали. При мене няма такива работи. При Данчо Шефа всичко е безплатно, аз работя за обществото, а не да ви изнудвам както всички други, как да ги нарека и аз не знам. Изнудвачи, рекетьори, престъпници, ютубъри да ги наречем, които кажат две приказки, елате в Patreon. Кажат две приказки, дайте сега за той, дайте за оной. Мошенници, само изнудват за пари. А при мен такива работи няма да се видят. Така че аз оставам единствения български ютубър безплатен. Абонирайте се, защото ще има ново шоу, купон и спортни видеа на спортна тематика, може някой криминално да направи, да не е без хич. Така че, и много музика ще има. Не забравяйте да гледате тия кратките видеа по минутка-две, ще ви правя 3 максимум. Здрава музика ще бичи метал, рок и heavy metal, копелета. Данчо Шефа Never Quit, remember.